Здравейте! В колата студио на гости ми е Христо Минев. Здрасти, Христо! Здрасти, Цецо! Днешната тема е тренировки с Христо Минев и в частност сериозен не съм, тъй като не се чувствам особено сериозен, а бях обещал да тренирам много по-здраво, отколкото го правя. Искам да разкажа с какво се занимаваме през последните няколко месеца. Искам да кажа, че съм стартирал на 1 април. Тогава съм си взел и последно мерки. Не, на 1 май взех последно мерки, но на 1 април съм стартирал. Трябваше да правя 15 тренировки на месец. Между 12 и 15. 15. Април месец съм направил 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 тренировки. Тоест, много сме се изложили април месец. Тренировките ми са, както могат да видят зрителите, те се качват в един скрит канал, където просто с Христо Минев ги преглеждаме и той ми дава обратна връзка. Всъщност утре е неделя, утре е такъв ден, в който ни трябва да се чуем. Тоест не съм изпълнил таргета за април. Май месец нещата стоят така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 тренировки. Ако броим и днешния ден, отново няма да изпълня таргета. Тоест даже май месец съм с една тренировка назад спрямо април, което е много зле. Но пък искам да се похваля за сметка на това. Веднага след като ударите един палец нагоре и напишете тренировки в описанието. Искам да се похваля, че въпреки моята несериозност съм 4 кг нагоре. Видимо на мерки съм. Имам някакво подобрение, видимо. Чувствам се и по-добре. Спя по-добре, болките в колената ми взеха да изчезват. Имам доста по-добър апетит. И освен всичко останало съм на прага да приключа с обзавеждането на фитнес зала вкъщи. Едната стая се превръща в фитнес, за да мога да не пропускам чак толкова често тренировки. И тук е момента вече да те питам тебе, какъв трябва да ми е таргета за юни месец? Пак ли трябва да гоня минимум 12 тренировки? Таргета винаги ще бъде този до момента, в който не успееш да го изпълниш. След като го изпълниш, трябва да стане навик да се случва всеки месец. Както е да речем в рубриката, която правим с Ангел в неговия канал, където, да не влизам в детайли, имам определена цел от към активност, която нито първия, нито втория, нито третия месец, доколкото си спомням, успях да достигна. Може би започнах да стигам тая активност от четвъртия. И моя треньор Ангел в този случай не се отказа от мене. Правили сме не един и два разговора в тая посока, както правим с теб регулярно. Така че аз процедирам по същия начин. Тоест с тебе продължаваме да гоним целта. Дали ще стане в рамките на един, на втори, на трети, на четвърти месец, това вече ще разберем. Естествено, ние сме си поставили някаква крайна цел, която все пак ще се опитаме да постигнем в този период. Аз силно вярвам, че я постигнем, макар и да има някакви забавения. Дали сме си отново 6 месеца. Ти започна да ми променяш малко-малко тренировките. Точно така. Аз започнах да се храня малко-малко по-добре. Истината е, че когато човек започне в началото да тренира, на него ме е изключително трудно да тренира, да спазва диета, да спи на време, особено ако всички тези неща не са били адаптирани постепенно, ами трябва изведнъж рязко да започнеш да правиш всичко. И аз затова в началото не си гледах много-много храната. Тоест понякога ядях малко буклуци, понякога не можах да се легна на време или пък не доспивах, но с времето се старая всеки път да е по-добре. Да кажем, последния месец не ми е. Ако не е 8, то 7 часа и половина успявам да ги добутам. След обед също си лягам нарочно да спя. Дори много често, ето, има дни, в които днеска се събудих в 4, обаче си направих дишанията на Вим Хоф и продължих да спя и си писах с тебе в 7 часа. Тоест, аз останах това легло и си казах, окей, днеска ще спа 2 часа повече, за да мога да му дам шанс да се възстанови. Когато не съм гладен, пия по един протеинов шейк. Гладен, не гладен, пия един протеинов шейк, защото няма друг начин. Тоест, трябва поне да отточните, а може понякога да прекаля с въглехидрата, но поне би отточените да ги добутам до някаква минимална сума от, да кажем, 150 грама на ден. Поне 2 грама на килограм се старая. Да. Естествено, не знам ти колко успяваш да. Видях, че на обяд доста масло. 2 и над 2. 2 и над 2. 2 грама е добре. Граница, да. Да, се старая. Благодарение на това, че мога да си позволя да пия 2 протеина на ден, купих си сурово кашу, послушах те. Може би оттам между другото качвам, защото успях да изям 4-5 пакета по 200 грама за 2-3 седмици. Да, това между другото ми дава добър повод да го отворя като тема за зрителите, че това с ядките, много хора не го осъзнават, но се прибавят страшно много калории чрез тях. С една шепа ядки да си прибавиш 500 калории, например,
е нещо, което ако нямаш много представа какво е това животно калории и къде колко се съдържат, много е вероятно да прекалявате с ядките. Както може би подсказа и Цецо, че се е случило. Аз понякога прекалявах и със сладкото, но тук от 4-5 дена насам съм го ограничил, въпреки че днеска се изкуших на обяд, но сега за вечера съм казал само месо. Някак си да си изкупя греха от обяд. Също така след малко предстои да направим една тренировка с теб, която ще е последната първата за месеца. Първата съвместна. Съвместна, това означава, че вече имам 8, този месец ще имам колкото предния месец. Ако успеем да направим тренировката, предлагам да вземем камерата с нас и да я направим на камерата, какво ще кажеш? Защо пък не? Добре, тогава очаквайте, който тренира успява, втора част в идните дни ще се появи тренировка. Напишете тренировка в коментарите. Аз имам няколко въпроса към теб. Питай, Цецо. Първият ми въпрос е, има ли голямо значение дали ще ям пилешко или свинско? Зависи какво значение търсиш. Има значение от гледна точка на калориите. В двете би имало горе-долу едно и също количество протеин. Разликата е пренебрежима, но ако използваш свинско месо, това естествено ще вдигне и калориите, тъй като в свинското месо има повече мазнини. Няма нищо лошо да има мазнини в месото. Въпросът е, че ние в момента се движим в обратна на желаната посока от гледна точка на теглото. Ние говорихме за задържане или за намаляване на теглото в рамките на, да кажем, максимум 10%, даже това е много. Зато е 6-месечен период. Сега предвид, че виждаме, че изглеждаш, се чувстваш добре, въпреки че теглото тръгна нагоре. Няма да въвеждаме някакви резки корекции, но определено трябва да намалим общото количество калории. Аз мисля, че понеже се понатоварвам за разлика от преди, т.е. бях доста по-заспал, може би все пак качвам някакво активно тегло, може би съм задържал и малко вода, тъй като почнах да пия и креатин. Да. Т.е. комбинацията креатин с тренировки със сигурност качва малко повече вода. Ако съм почнал и да спя повече, е нормално организъм и някак си да кача в началото някой друг килограм. Все пак го натоварвам. Храня са по-добре, спя ще повече. Са различни неща, това всичко, което казваш, със сигурност има влияние, но ако количеството калории, което изразходваш, е по-голямо от това, което приемаш, теглото ще върви надолу въпреки всички тези неща. Това повишено тегло 4 кг със сигурност не е от креатина. Да, ама те 4 кг са за последните 20 дена. Нямам никаква идея как се случи. Аз толкова рязко не качвам килограми по принцип. Да, виж, хубавото е, че за такъв кратък период най-вероятно наистина някаква част от теглото по-чувствителна е вода. Защото за такъв кратък период дори мазнини не можеш да натрупаш толкова бързо. Най-вероятно е комплексно. Малко, да. Малко активно тегло, малко мазнина, може би малко вода. И аз не съм сигурен дали правилно отчиташ теглото ти, спазваш ли това, което говорихме, че само средноседмичното тегло ме интересува или гледаш ден по ден? Ден по ден. Ден по ден е... определен ден, в който не съм нека сигурен да как да бъде до туалетна. Как се тегля сутрин, просто се качвам на кантара винаги с едно и също облекло. Т.е. винаги съм само бос по боксерки с телефона в ръка и си правя скриншот. Т.е. това не ми е средноседмичното тегло, това по-скоро ми е еднократното тегляне. Аз да. Сега ти докато обясняваш, ще отворя рефното, т.е. кантара ми е смарт и запомня теглото ми, за да го прегледаме заедно. Аз през това време ще обясня за хората, дневното тегло няма абсолютно никакво значение на моите килограми, аз съм около 90 кг. Моето тегло може в рамките на една седмица да върна с, това да кажем по-рядък случай, но с 5 кг. Тоест една сутрин да съм, да кажем, 85,5, а някоя сутрин да съм 92,5, примерно. И това е напълно възможно да се случи в рамките на една седмица, поради куп фактори. Да кажем, в чак такъв диапазон е малко по-трудно, малко по-рядко, но обяснявам. Може едната сутрин да съм бил тотално дехидратиран, предния ден да съм ял по-малко като количество храна, също така да съм минал през туалетна и да кажем има и друг вариант, в който вечерта съм ял повече солена храна, повече, макар че сладко нямам, но повече сладко, задържал съм прилично количество водичка от тая вечер, сутринта ставам и директно стъпвам на кантара. Естествено, че теглото ми може изключително много да върра по този начин.
И тъй като съм по-тежък в случая, това означава, че чисто като процент от моето тегло, това не е много, нали, 5 кг. Не е кой знае какво. А пък в същото време, нали, звучи много 5 кг. И ако гледаме ден по ден и виждаме някакви такива разлики, да кажем, теглим се само в понеделник и в неделя, и видим, че имаме 2, 3, 4, 5 кг разлика, това може да накара да си помислим, че всъщност качваме или сваляме тегло. То изобщо не е задължително да бъде така. Когато гледаме средноседмичното тегло, какво означава средноседмичното тегло? Сбора на теглото, което сме имали през всеки отделен ден от 7-те дни в седмицата, разделено на 7, това не е средноседмичното тегло и то изчиства грешките. При осредняването се премахва ефекта от това да... Това колкото за зрителите, толкова и за теб е важно в случая, въпреки че разбирам, че до някаква степен си го запомнил и го знаеш. По този начин се изчиства грешката, която е на база водна задръжка, повече храна прената вечер, повече солено или пък... Липса на вечеря, пропуснал си вечерата или нещо такова, стомахът ти е празен. Тя неща много влияят. Как си се наспал понякога влияе. И взимайки средноседмичното тегло и разглеждайки само седмица за седмица, това е най-добрият период, за който можем да сравняваме теглото и да преценим дали се движим в посока нагоре, надолу или пък сме в баланс. Аз съм отворил кантара и всъщност виж, че може би малко шокиращо е, но в началото, като съм почнал да се тегля, може да видим, че стойностите са 80, 81,200, 80, 950, 81, т.е. движа се около 81 кг. Тук пак дните преди да кажа, че съм качил, пак се движа 81,250, 81,500, 81,400 и тук точно конкретния ден съм 82,800, т.е. реално не са 4 кг, защото ако се върнем в началото, като съм почнал, съм бил на 81,150, да. А пък сега последно съм бил на 82,800. Тук максимум са килограм и половина, 2. Да. Според мен са 2 кг, което да. не е 4. И това е какво? Това е седмица? Или е... Ден. Дени. Не ни интересува. Седмица. Еми седмицата, може ли да видим седмица? Еми седмицата, добре да кажем, тъй като аз някой път пропускам да се тегля. На 15 съм 81, на 18 съм 81, на 22 съм 81. Това е само една 25-та дата. Тоест да, аз може би нямам никакъв шанс от 22 до 25 да кача 2 кг. Тук отново ще му обърнем внимание на това нещо и пред тебе трябва да го оправим. Това не ни дава никаква информация. Ти си пропуснал да се теглиш. Тук два. Тоест аз реално имам пропуснати. В тези пропуснатите дни ние не знаем дали в тая сутрин неговото тегло е 2 кг надолу, 2 кг нагоре, защото при неговите килограми също е възможно такова отклонение. И реално това не ни дава никаква информация. Който не мери, не е професионалист. Ние в момента се оказва, сега го разбираме тук, че не мерим. Добре, това ще се постарая 100% да го спазвам. Даже мисля да си купя втори електрически кантар, който да е в багажника на колата, защото като пътувам няма как да се тегля. Да, само трябва да се уверим, че са калибрирани двата един с друг. Ами ще се тегля на двата едновременно и ще видя... Ще купя същия като модел и марка, те все още ги продават тя. Да. Добре. За килограмите това. За храната е ясно. Имаме ли мерки? Мерки, последните мерки са от по-предния месец. От този месец нямам мерки. Този месец мислях да взема... Значи очаквайте следващото видео. В който тренера успява, ще вземем мерките. Аз е от тук съшашнах, защото той самия кантар ми каза, че съм 2 кг и 200 нагоре, спрямо последното тегляне. Според него съм на 15% мазнини. Не знам тия кантари доколко може да се ръща на тях според тебе. По-скоро не може. Тоест по-скоро нищо не се случва, така ли? Ами, има неща, които те няма как да вземат предвид. Да кажем, ако те взимат обиколки, нали? За да сметнат нещо. Да. Сега тая ръка, това че е да кажем 42-3 см, каква информация ти дава за това какъв процент от нея е мускул и какъв процент е мазнина. А горе-долу това прави кантара. Той има някаква средна стоеност заложена, която изобщо не е задължително да бъде адекватна за нас. Да, тоест... Не, че съм проектант на кантари, които да мерят активно спрямо масно тегло. Просто да. Логиката най-вероятно е такава. Поне на рекламата пишат, че като стъпиш бос, измерва мазнините. Сега аз не мога също да съглася с това нещо, тъй като как разбираш съм с 15% мазнини без да ме изследва, нямам идея. Да, ми то в това отношение има много малко точни методи и то няма и голямо значение. Първо ще се тегля всеки ден.
и после ще взема със сигурност по-често да си правя мерките. Какво можем да направим, за да се теглиш всеки ден и да не забравяш? Можем да го прикачим към друг твой навик. Нещо, което правиш всяка сутрин. Може да е след миене на зъбите, може да е първото нещо, което правиш като стъпиш от леглото, може да е с някакъв друг навик свързан, но въпросът е, че най-лесният вариант да си създадем нов навик е да го прикачим към някакъв стар. Кантара ми е на входа на туалетната нарочно. Сурил съм го преди туалетната вляво. Идеята е като мина през туалетна, тогава аз така правя. Проблема е, че някой път е зайки от туалетната. Мисля за някакви неща и просто можеш ли на влизане да изместваш кантара пред вратата, така че да няма как да не го забележиш? Като пиш да се спъна в него, после мога да. Да, еми виж, тъкмо като се спънеш един-два пъти и просто приключваш да, по- после. Проблема с сутринта е, че аз ставам някой път много рано, някой път ставам малко по-късно и обикновено имам една и съща рутина, но не винаги я спазвам. Тоест нямам такава рутина, като ставам, мия се зъбите, правя това, правя нова. Някой път се случва, че аз ставам и хуквам да правя нещо, което просто закъснявам за него. И оттам идва и прескачането в програмата ми. Другото е, че някой път се събуждам в някакъв хотел някъде другаре. И него ден няма как да тренирам. Да. Или пък няма как. И това е големия проблем, който е почти решен. Като съм взел всички необходими неща и сега заедно ще отидем с Тива да потренираме, да видим как ще се справим с полеви условия. Да видим сега, точно днеска трябва да клякам с тежест, къде ще я вземем тази тежест, какво ще я правим. Вече е тренирал с камъни, така че ще се справим с полевите условия по някакъв. Да подкрепите Христо Минев, ако искате да го последвате, напишете, искам да последвам Христо Минев в коментарите. И не пропускайте да гледате ето това видео с Христо. Благодаря ти много за гостуването. Аз благодаря за поканата.